Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така, за хората, които не знаят, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане. Крюмейт! Лошо! На кой мап сме? Олеле! Този, който не знам. Добре. Интересно. Отивам в оръжейната. Така. Влизаме абсолютно сами. Да стреляме. Бум. Това си представете, че са главите на останалите. Или на импостерите. Които ще разбера на края на играта, кои са. Така. Добре, това го разцепихме. Тока все още не са го спряли, което е странно. Най-вероятно са успяли да убият... Без да се налага да гасят тока. Така... Терейка изникна отдолу. Ох, това много го мразя. Ай, бате, това колко трябва да го въртя, бе? А, добре. Ай, сега и другото. На коя страна? И това ли е на тук? Защо са го направили на едни и същи страни? Добре. Отивам да... Не! Чакай. Тук има още малко да повъртя. Това е готово. Терейка изчезна. А защо ми се стори, че колелото спря преди? Добре, направихме го. Сега комуникации. Така. Сега искам да мина тук в офиса, за да видя дали има смъртни случаи. Къде се гледаше? Добре, всички сме живи. Интересно. Слайп карта. Ванката е тук и седи на едно място. Нещо не му се получава слайпа. Шорта и монстъра. Според мен двата импостъра ходят заедно. И поради тази причина не са убили все още никой. Така. Върти! Е! Май го завъртях на макс. Окей. Бето аз почти си свърших тасковете. Май. Не знам. Така. Я да видим има ли труп. Охо, дабл кю. Дабл кю. Не! Добре, ще чакам да ги оправят. Хайде! Мале, аз тук още искам... Тъмън, чакай са! Тъмън да натисна... Смисъл, тъмън да натисна emergency бутона, брат! И ама, тя включиха реакторите, точно! Видях, че има два трупа, видях, че има два трупа и активираха реакторите. Така, защото... Ти, Иванката и още един бяхте хората, които останаха с да. Фокса и Терейка. А, моля. Не, не. А, монстъра с мен. Добре, значи... Господин, чакай. Господин Буквар, къде беше, бе, мой? Кой е Буквар, бе? У вас. Ксерокса, брат. Ксерок, ще ти дам аз един ксерок. Добре, може тялото къде е в момента? А, кажете къде сте били? Няма тялото, Оливер. Не, искам да знам къде са. Тялото беше. Не, няма да кажа, няма да кажа. Брат, импостъра няма да си кай кой къде е бил. Така че давай тялото. Не, искам просто да чуя къде сте били. Не. Първо. Не, първо къде сте били? Стой малко, стой. Чай да си включа мапа, стойте да си включа мапа, че никой как си казва мапа. Ти го бе. Ванга, ти видял ли си, че той бил с темперера? Не знам, човек, днес на... не съм обръщал. Не, защото малко... чакай малко. Аре, къде е тялото ще от времето? Не. Мен ме съмнява Емперъра да е бил на медбей с това, защото... Само да кажа, че тялото е точно като излъж от офис, веднага в дясно. Брат, аз ти казвам, единия е монстъра. Въобще ние не сме били, ние бигам на първо дясно. Значи сте ти монстъра! Ние сме в Weapons! Къде сте монстъри? Бе брат, ние сме в Weapons! Добре, как не съм ви видял да влизате в Weapons, като аз бях долу? Сега накрая сме бяхме в Communication, след това в Weapons. А защо накрая влязохте като... Аз влязах да си пусна таска в комуникации, после шорта ме накара да го следвам да отиде в Weapons да си направи неговия таск. Да, аз исках да го финишна набързо и вие репортнахте тяло. И аз стоя пред входа на Weapons и чакам някой да видя дали ще мине. Не те видя. Единственият, който помня, че мина близо до нас, беше... Значи, видях Фокса, Ванката, Монстъра и...
Гласувайте! И шо... Е, не знам, аз... Скипвайте или гласувайте? Аз съм за монстъра. То, който е гласувал за мен, да си бръкне в ушите и да си го изиже после. Ами не знам обаче. Ви се бах смутанията си. Така. Дай вече перо. Дай тиш на перокса. Само не ме убивай. Бобче. Аре, бътвай са. Разкарай се от мен, бе. Ай, тук са се събрали 3 тона хора. Така. Абе, монстъре, разкарай се от мене, бе. Ако и монстъра и шорта оцелеят този рунд, няма да коментирам. И ще знам, че са те. Така. Ванка, не ме убивай. Ванка, моля ти се, не ме убивай. Така. Минус 26. Къде изчезна този, бе? Ето го. Така. Ванка насам. Ванка! Ванка насам, бе! О, не, тук не ще се отвори. Шорти. А, виждал тасковете са включени. Окей. Шорти са старата версия ли си? Шорта го убив пред мене. Така! Емперър го убив точно пред мене, брат. Шорта го убив пред мене. Какво? Шорта го убив пред мене. Напротив, бебе, аз се сканирах. Ще хода цяла игра с монстъра, за да накрая да го убия пред някой. Това е логиката. А, аз съм съгласен, че шорта беше с монстъра. Да, да, монстъра донлодваше. Файлове, аз стоидох добързо до security да гледам камери. Мина през едната камера, не знам дали е забелязал, че е включена. Излизам от камери и емперърът мън го уби и го репортна. Те ще кажеш. Върв, като мина камери, офиса, не съм гледал сърка. Аз съм съгласен тук, защото монстър и предния рунд беше с шорта и шорта можеше да го убие. Знаеш какво мисля? Тук, знаеш аз какво мисля? Понеже сега стана само един кило по едно време и Шадла беше с мене, брат. Аз мисля, че ще е другия импостър, ако не е, той е Перокса, брат. Чакай, ако какво? Аз те карах да седиш с мен. Или си втория импостър, или защитаваш, не знам. Слушай. Ако аз бях импостър, ти ще си мъртъв, защото беше с мене. Точно, и аз ако бях ти ще си мъртъв. Добре. Автоматично означава, че шортлинка е импостър. Другото, което е пирах, са едно дълго жив, брат. Чакайте, сега първо шорти Б, после шортлинк, последно... Чакай, шорти, ти ли беше в момента с мене на Медбей? Ха-ха, забавно. Да, значи, искам да кажа... Аз и Шорти сме клиър, защото и двамата имаме скан, на мене ми изписа, че той се сканира и така. Мисля, че Импера е чист, защото той мисля, че се сканваше. Кой каза, че е бил на камери също? Ванка! Аз бях единствения на камери. Да, и те да си кажа името, защото не карай да мисля, че си ти. Не, ти знам името, брат. Ти го уби и тръгна към камери. Буквално съм видял всички, освен Ванката, този рунд. Добре, Васе, кога да вълтна, брат? Аз вълтна Емперора! Че, не, чакай. Не, знаете ли, вълтете, защото е по-секретите мене. Емперора в момента смени историята. Преди малко каза, че аз съм го убил пред него. Ами да. Къде си я сега казва, че аз го убих и влизам в камери в момента. Ами точно де. Ти го уби и веднага да не към камери. За Емперора, Емперора. Той е пред мен един бит. Чакайте, бите, болтваме на 7. Това е малко странно. А, брат, значи си ти другия. Кила е пред мен. Не, вижте какво правя сега. Добре, вижте сега. Или кипваме и двамата. Не, само никой. Вижте сега. Или кипваме и двамата. Няма значение кой ще вълтне. Вълтнете мене, ама после вълтнете и шорта или обратното. Кажи ви, Васе. Интересно. Тук що провалихте епизода на монстъра, който го убил. Не се притеснява и без това, не знах, като трънкам през цялото време. Тук може да питам как справи тоя бинокъл. Кой бинокъл? Как бинокъл, бе, паняк? Лабораторията. А, трябва да намериш едно такова. Това ще ти е това, което ти е показано. Показва ти една планета и трябва да намериш. Шорти, здрасти. Ела с мен, моето момче. За тебе знам, че си клиър. Така че, давай. Търси на бинокъла. Търси! Аз имам да се сканирам, така че трябва да дойдеш с мен. Върв. Не ни убивай. Моля ти се.
Моля ти се, далеч от мен. Така, ела сега. Ела. А така. Ха, защо бе? Трябва някой бързо да отиде до там. Давай. Ще загубим хора. Ще загубим. А, имаме 40 секунди. Окей. Това е доста. Добре, направихме го. Ванката изкочи тука. Шорта. Шорте, моля ти се, не ме убивай. Така. Не. Няма да остана с ванката. Тръгнах си просто. Тук няма кил. Трябва да търсим тяло. Ще мина през офиса, за да видя дали има някой мъртъв. Проблемът е, че аз не помня. Има един умрял. Зелен. Управете реакторите, моля ви се. Хайде бе, хора! Ако до 30 секунди никой не ги оправи, аз ще отида. Хайде! О, не. Оранжев вент напред мене. Ванка, what the fuck, брат? Оранжев вент напред мене. Ванка! Така, Шорти, мисля, че знам какво да правим. Да, оранжев вент напред мене. Интересно. Окей. Чай да отворим котката и сега ще го. Шорти! Върв! Ванката, бе! Върв! Ванката! Лъже, лъже, лъже! Мога да клирна ванката, лъже! Не лъже. Брат, Емперор, къси... Хайде! Убиваш победа! Как да го убиеш, човек? Изкушаваха се просто. Браво, бе! Бате, тролва жестоко. Защото той е готин. Те ходя с терейка. Ще ходя с терейка, за да направим дабл кил. Така, той вент на нашия. Перукса. Така. Добре, оправиха го. Отивам в дясната част. И тук при нас ще бъде господин Бай Монстъра. Така. Правя си градусите. След което имам да намеря планетата. Ето тук. Къде е тялото? Okay. Бих казал, че Васил е чист. Защото видях пред кораба няколко пъти самото. Кой беше да смене в това? В пред електрика? Аз бях малко пред тебе и това ще я те питам, кой беше третия, който тръгна надолу към Комс? Аз тръгнах към Сефирти. Аз тръгнах към О2 и съм на О2. Фокса ми е с. Фокса никъде не го имал верно цяла игра. Точно искам да кажа. Какъв е първият таз на Терейк, искам да знам. Искам да ми кажеш къде си точно, никой друг не казва къде си. Първият таз, горе ключове. Целият ми път или крайна точка? Целият ти път, не крайната точка, къде си в момента. Имаше наистина някакви деца тръгнаха надолу. Нищо не. Аз имах ключове и самолет, че не знам за вас. Един въпрос, някой видя ли Фокса на да оправя реактор ли? Какво се води? Кой е казал, че някога съм бил на реактор? Може ли да ми кажеш Фокса къде е на екрана? Някой е много хора на реактор. Той ти каза Spaceman Room, въпросът ми е питал. Аз съм Spaceman Room. Кой ключове имахте в началото? Първи, най-фляво, горе. Добре. Ти кажеш, не помна. Няма да ми хареса, върв. Ама то всеки ключ е различен. Да, всеки е различен. Кой? Няма значение кой ключ имаш. Орф, кой? Не, няма значение, брат. Трети. Няма значение. Добре, Шадна. Ключ или ключ? Аз не помна, брат. Си се въртнах и тръгнах директно надолу.
Аз съм единия трети. Аз знам, че въртах черния ключ, обаче не мога трети. Да дупкаваш. Да, трети ляво или трети ляво? Значи, аз съм отляво само, че. Аз въртнах ключа, директно тръгнах надолу, направих един таз с въртене на запълнене на вода, след което дойдох горе в лаборатория, направих това за градусите и тръгнах да правя телескопа и викнах те мържа си. Само да кажа, че според мен е фокса. А, добре, аз ще мукнеш ли да се изкажа, защото ми умръзна да казваш кое, като не сте чули нищо. Може ли? Фокс! Така всеки път. Да, верно! Васе, или си се научил да пейкастваш добре или не си импостър? А! What the fuck, брат, ако исках мога да те убия! Чакай, кой вода се? Аз не знам да бях шот. Банката. Аз забравям, аз казвам Съса. Съсъш, ма се отсвам вод на Оксана. Защо не го уби? Как се ръкса? Ще разбереш, след като умра. Да, все едно е. А, как ще разбъркат, няма да го кажеш. Е, така съм ищен. Е, бах ти станото! Някой скам. Мърчи е. Мърчи. Тока. Монстър ще поуде. Уф, две. На входа на чакай, електрикъл. О, ти го е портна. Да, аз го репортнах. Значи е било дабл кил, защото другото тяло е било малко по-горе в ляво на електрикъл. Не вътре в електрикъл, някъде в коридора пред значи електрикъл. Значи на теб имало репорт бутон. Да, аз го мислях и тръгнах да го търся къде и явно е било някъде горе, защото до края не успях да намеря репорт бутон. Окей, със сигурност не е след това сбех с него. Няма как да е се в репорт. С Тейка се разминахме, видях му краката само, след което аз тръгнах към електрика, у него не го знам на къде фана. И аз тръгнах по тебе на това. Е, не знам, не видях смисъл. Аз минах директно на ляво и не се видяха краката. Аз видях само Роза, ти тръгнах към електрика. Ксерокс, какви таски направи, брат? Не ми викай, че сме се видяли, ти мога да. Ти мога да се убил човек и да го изпуснеш. Да, какви таски си направил. Еми, пак казвам. Викнах някой да се направя това скана, никой не дойде, направих си това с телескопа, слязах долу, подрезах някакво черепче, че ли става брат. Череп? Татка. Къде има череп, бе? Долу в... Спейсмен Руба, като редиш. Да, и излязох през едно. А, оф, уни артефактите. Шалям? Аха! Помниш ли си патинга първи рунд? Аз съм цъкам шортлинка, обаче, още от първо. Не, чакай малко, искам да. Да. Тръгнах от дропшипа, долу до офиса за онова кормилото, дето се върти отдолу, дето е точно отстрани отляво на админа, след което по същия път се върнах, отидох в лаборатория, там пред монстъра направиха това за градусите, на телескопа точно се тръгна, се репортна. Чакай, къде си направил градуси? Къде си направил градуси? В лаборатория. Да отстрани какви не. Бяха? Какви бяха? Плюс минус? Откъде да знам брат, какви бяха, не помна. Плюс или минус бяха? Брат, едното е двуцифрено число, другото е трицифрено число. Едното има минус пред него. И да се плюс минус, то е на всеки различно градус. Не е на всеки различно. Не е на всеки различно. Не различни са. Не са различни. Слушай, сега ще обясня защо не са. Долу при лавата. Е, на лавата само са еднакви. Е топло, брат. Не, слушай. Е, да, не, не говорим за лавата. За лавата ли говорите или за лаборатория? Аз просто... Аз мисля, че говорим за лавата. На лавата са един и същи би трябвало, но на... Лаборатория говорим. Вижте, губите прекалено много време. Много ми е интересно как аз и Shadow Fox влизаме и точно тогава се получава репорт бутън. За мен това е self-report. И според мен е възможно да е селф-репорт. Брат, аз тъпо влизах! Не е селф-репорт. Тъпо влизахме с тебе мен, аз дори не и те веднага... Чуйте, според мен е трябва да скипнем, но защото сме 7. Добре брат, чакай, кой го казва? Кой казва, че е селф-репорт?
Сяла Фокс и... Аз не, кога не, съм казал нещо такова? Добре, ще не казвам Фокс. Да. Фокс! Шадле, аз казвам да, Вир, брат, Вир. Аз ви казвам, ако умра, Шортлинг, Васил... Това съм мисля твоята. Шадлята е според мен, да знаете. Ако не бяхме скипна, не щеш да го едиш. Шадлята и Терик още са ги... Защото и двамата ме вотнаха. Аз не съм волтвал за никой. Никого. Оу, оу, оу. Хм, гадове мръсни. Няма да имам видео скоро. Так, ще бъдам. Така. Айде, бе. Мютни се. Трябва да направим дабл, иначе нищо няма да направим. Трябва да отида в лявата част. Пърсо, кога мога да изгася лампи? Някой гледа ли камери? Тук някой е затворен. Така, гледам на камери. Моето момче дали направил кил? Нямам идея. Аз направих това до сега. Шорта Перукса, не знам още колко им остават. Яш. Чай да затворим. Няма стане, няма се. Това ще да кажа, Вирфо умрял на това. Имаше един човек на камерите. Аз бях на камери. Аз бях преди това. Аз съм сега. Чакай. Някой има ли идея къде може да умре Вирфо? Нуп, аз бях в... Защо видна тогава емърдженси? Може ви... Брат, има! Има! Защото сме 6? Да, но имаше такова, бяхме точно там, брат! Аз тако ще ме си на... Ти си нереален, брат. Трябваше да намерим бодито първо. На 6? На 6? Чакай, къде сме били? Чакай, чакай. Два импостера? Къде сме били, Васе? Къде сме били? Не излезе ли ти от админ току-що? Да, ама откъде знаеш къде тя от... Перокс, Перокс! Не, аз казвам, че не знам къде, ама можехме да видим на това. На... Не, как беше? Това ме показва къде е. Как се нарича онаа глупост? Ма то не показва къде е, показва само че е мъртъв. Как се наричаш онаа глупост, дето се проверяваше за живите? Vitals. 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 Да, видях, да, бяхме в админ и шо и викаш че мърджа си. Аз още преди ванката да дойде, да, защото сме 6 въсе. И за... аз... Не знам какви сте имаме, когато сме 6, като сме еди колко си. What the fuck? 6? By the way, аз как казвам. Искам да питам нещо. Искам да питам нещо, Вирф. Това, Перокса. Кажи. Защото Перокс и Вирф бяха горе в Лабли. Какво беше лабото? Аз видях, аз видях на камерата. Аз тръгнах надолу към Спесимент и викам, че е да се върна, да видя какво е станало. Защото върнах се, нямаше ги двамата. Тръгнах. Тръгнах надолу към това. Как се изкажи, брат? Към, как бях тия, Vitals, да. Включи си карта, включи си мапа. А, да, чакай, стой. И видях, че Вирф е умрял на Vitals. Което ме... Чуйте. Ме тихава, че Перокс и Вирф последно бяха заедно. Не, аз бях със Шортлинг, може не би. Аз гледах камери, аз гледах камери. Не електрикъл. Да. Чакай, Шорт не беше ли и Фокс с вас? Да, не, преди това Перокс беше. Може ли да кажа нещо? Не, бяхме само аз и Шортлинг. Бях, значи, чакай малко. Като гледах на камерите, на третата камера имаше трима човека. Шорта и още двама, ама не знам кои бяха. Да, и после ние с Перо се тръгнахме. А, чакай бе, Върв беше третия. Ама втория кой беше? В смисъл, двама бяха, Шорта, Върв и още един имаше с тях.
Смисля, че Перокса беше с върв последно. Не, Перокса бе... Аз и Перокса отивахме сега към електрика. Не, да, върв отиде навътре с още някой. Да. Къде? Навътре в лаборатория. В лаборатории. Аз не вярвам, защото когато... Аз отидох навътре. Чакай. Аз отидох навътре. А Вирв излезе от спесмент. Аз не отидох надолу към спесмент. Като се върнах, Берокс и Вирв ги нямаш. Може да кажа, че сега пече времето. Ако е преди тока е Shadow Fox, защото когато аз излезах от админ, той... Може да кажа нещо. Аз спях в админ и тялото... Окей. Okay. Тялото е в камера. И само това ще кажа, защото видях как камерите спяха точно когато спяха лейц. Видях Вайтел си вотвам Васил, това ще кажа. Тялото е в админ, така ли? Ако имате две работи... Чакай, ако тялото беше в админ, ванката беше в админ! Ама знаете ли... Не, ви бъдете, вотвайте, идиоти! Бати, ви сте пълни кретени! Аз не мога да кажа една дума. Може ли да мъкнете за 2 секунди, опитвам се да си кажа... Ти всеки път си така, аре, вотни, брат! Разбрахме, вотни! Айде, айде. Ни една дума няма да кажа в следващите игри. Добре. 15 секунди. Бате, не мисля, че е толкова много. GG! И какво като сме загубили, бе, бат? Брат, никой не се изслуша, всички просто си викат и никой не слуша. И после що загубихме? Айде! Удри! Оцелях първата игра, изпечелихме, а пък втората игра направо ги пръстахме. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!